Ето го Великден мина, но природата тепърва започва своя празник, защото пролетта е времето, когато земята ни дава едни от най-силните лечебни растения. След малко ще говорим за пролетните билки, тези, които се появяват точно сега и които според народната медицина пречистват организма след зимата. Гост в студиото е билкарката Анна Илиева, човек посветил години на изучаването на лечебните растения. Казваме и Христос Воскресе. Христос Воскресе. Воистину Воскресе. Ами, след Великден какво започва си? Особено този Великден, истинската пролет. Кои са първите лечебни билки обаче, които се появяват? Ами те са много, но тези, у нас, всички... говорим за тези у нас. Тези, които всички познаваме и сме виждали, лапът, киселец, копривата веднага се появява всяка пролет. Аспержи. Зайча сянка се нарича в България. Те първо са били дива билка преди да станат така известните аспержи. Те се появяват също по това време. Зайче? Зайча сянка. Зайча сянка? Да, тези аспържи, които сте виждали, стават един пухкав, красив храст. Те също са много лечебна билка. Сега казвате киселец, лапът, коприва, ама ние ги... Не ги третираме точно. Третираме като билки. Да, за това ви гледам така. Ами много... всъщност всички храни, които ние ядем, всъщност са билки. Обаче, като че ли хората определят като храна това, което съдържа по-малко лечебни вещества и повече нутриенти. Тоест това, което съдържа повече нутриенти, например, хляба съдържа повече нишесте, да речем лапа да съдържа много целулоза и хората го определят повече като храна, тъй като е много водно. Но всъщност те са много лечебни билки. Например, ето това коренче тук, което съм донесла, само секунда, ето това е див лапът. Корена. Той е много лечебен. Билките действат комплексно на тялото и в този смисъл това коренче действа и на бъбреци, на черен дроб, на обмяна на веществата. Всъщност да, ние често ги разделяме и не консумираме цялото растение, а от някои взимаме само корена, от други само листата. Или пък плода, или там какво. Което май не е било така в миналото. Ами, билките, те се ползват за различни цели. Тоест, например, стръка се ползва повече, понеже захванахме темата за пролетните билки. Природата е направила така, че първите пролетни билки всъщност събират в себе си страшно много минерали и горчиви вещества. И това всъщност на организъм, който особено в миналото, цяла зима, се е хранил с еднообразна храна, не е имало толкова зеленчуци, освен туршиите. И всъщност наведнъж ние получаваме много витамини и горчиви вещества, които пък ни чистят от натрупаните токсини през зимата и микропаразити даже, които натрупваме. Добре, а има ли билки, които трябва да се берат конкретно през април месец? Може ли така да ги разделяме по месец? Да кажем, че причината е практична. Тоест, когато се появят билки, които са ядливи, и хората ги приемат. Но природата сякаш е направила така, че точно тези билки са изключително полезни както за хората, така и за другите животинки, нали, които са около нас. И примерно, да речем, както споменахме, лапът, глухарче, киселец, мечи лук, левурда, който сте чували, консумират се през пролетта листата. Докато корените на същите растения се събират през есенно-зимния период. И ги ползваме през зимата? Не, може да ги ползваме през цялата година, просто идеята е, че тази част на растението, която е активна, тя взима силата. Тоест през пролетта цялата сила е в листата, а пък на есен е в корен. А на есен слиза долу в корените и ние събираме корените и правим от тях лечебен чай. Аз искам да ви питам тогава в нашата традиция дали пък има растения, които приличат на билки, но всъщност можем да ги объркаме. Да, има много билки, които имат двойници. Малко като пригъбите. Да. И интересното е, че то всъщност в природата е за да се защитят или за да могат да се размножават. Правят това билките, т.е. те имитират други растения, за да може да оцелеят. Такива са, например, копривата. До копривата често расте мъртва коприва се нарича. До лапада често, по-скоро лапада расте често до... забравих, извинявайте, излезна ми от главата, но до растение, което е отровно, змийска хурка се нарича. И фактически едното се защитава, защото знае, че ако, например, животинките... Значи... Да. А отровни ли са двойниците? Да, отровни са двойниците, копривата не е отровна, но жили.
И така има доста растения, някои от които между другото са доста опасни за човека и затова съветвам хората наистина, ако не разбират от билки, са начинаещи, да берат само известни билки, които със сигурност познават. Така има 3 чаши тук, да си кажем на здраве какво ще пием от тях и да продължим този. Понеже си говорим, пак казвам, за пролетните билки, едно от първите неща, които се появява, е копривата. Тук съм донесла малко суха коприва в паничката. Тя е може би една от най-известните и най-ценните на пролет билки. Дава много желязо, витамини, пречиства черния дроб и даже е кръвотворна. Също има една тайна в нея. Ако пиете няколко месеца постоянно чай от коприва, ще изчезнат белите коси на съответния човек. Да се хванем. Аз знам, че... не знам, отварите от коприва, нали, за коса? Не знаех, че ще изчезнат белите коси. Знам, че стимулира косата и даже съм пила масло от коприва за по-добра. И това е така, нали? Наистина порасва коса, но интересното е, че порасва черна коса. Тоест, ако примерно човек има по-светъл цвят коса, му порасва черна коса. И блондинките са ощетени. Тъй, че може следващия път, като се видим, вече да има промяна в или в мен или в вас. Този е коприва. Сега колегата ще позелене от консумиране. Колко редовно трябва да се пие? Всеки ден пиете по 3 чаши, примерно. И ето аз съм ви направила вече преджидливо. Това е от коприва ли? Да. Добре, ма трябва да ми обясните как се прави отварата, така че... За да съсипем полезните вещества. 2 супени лъжици на 600 мл вряла вода. За около 5 минути се покупва. Прецежда се и това нещо се пие през деня. Между другото, лечебните чаеве се пият леко топли, не врели, не студени, леко добре, топли. има билки обаче, които търпят 100 градуса и кои трябва да са и трябва да внимаваме. Аз, например, напоследък, понеже пия мате, там казват, не дейте над 72, просто не е добре. Билките, които съдържат повече танини, т.е. горчиви вещества, фактически ние пиеме много от чайовете, като мате или като зелен чай, черен чай, ги пиеме и с лечебна цел, но и за удоволствие. И фактически, когато вие ги залеете с 100 градусова вода, извличате много повече танини и съсипвате вкуса и аромата на този чай. Аз, например, съм виждала много хора, понеже, така, може би това е тема на отделно предаване, как се приготвя чай. Много хора не знаят и, примерно, слагат си пакетче с чай в заведението и така си го пият и той седи 10 минути, 15 минути и чаят всъщност не е вкусен. И те казват, то зеления чай горчи. Не, зеления чай не горчи, но се запарва с 80 градуса и 2-3 минути. По същия начин и мате. Мате се запарва с по-ниска температура 2-3 минути, но има хора, които обичат много горчиво мате, те държат нон-стоп. Добре, а когато говорим за полезните свойства, примерно, да вземем копривата, вие казахте косата и ред други, но има ли вариант, в който тази отваря, примерно, да е полезна за едно нещо, но да е противопоказно за друго? Да речем, стомах или да, разбира се. Все пак, да речем, аз се занимавам с билки и работя с над 500 билки. И тъй като при билките те са с много широк спектър на действие. Тоест, когато пиете билка, тя обикновено действа не само на бъбреците, тя действа на черния дроб, на стомаха, на бъбреци, обмяната на веществата. Тоест, почва всичко да се променя в организма. И ако човек, например, има бъбречно заболяване, трябва да внимава, например, когато пие билка или друго сериозно заболяване, трябва да внимава билката, която пие, да не стимулира изведнъж, например, секрецията на жлъчката или на бъбреците, нали, обмяната в съответния орган, защото по този начин много рязко ще натовари този орган и това може да му навреди. Добре, така за чай от коприва разбрахме. Тя някакви противопоказни да има? Чайове? Не, копривата. Специално копривата не. Тя е доста така известна билка. Мисля, че не натоварва нито стомах, т.е. дори хора с, примерно, колит, язва могат да я пият. Много е благоприятна за бъбреци, за черен дроб, стомах, т.е. мисля, че като и от тези, които пречистват организма. Да, много е полезна при анемия и тъй като през пролета много хора вече са така леко анемични,
е прекрасна. Добре, сега да обърнем внимание на другите насипни билки, които Да, сте донесли. донесла съм ви няколко билки, които са много известни и са пролетни всички. Това е корен от глухарче. Той е, може би, една от най-популярните билки в България и въобще в момента в света. Това е рукола, което ние му казваме, или са две различни? Ами не, руколата е селектирана специално, нали, като салатено, да, от едно семейство са. И така глухарчето е изключително сериозен детокс билка за бъбреци, черен дроб, обмяна на вещества, отслабване. Прекрасна билка, леко разреждащо кръвта действие, т.е. много благоприятно за кръвта. Изключително популярна. Това е Великденче. Актуално. Която също е пролетна билка, също полезна за кръвта, черния дроб, всички органи. Подбел. Виждате колко е пухкава. Аз за първи път го чувам. Да, билката има едни мънички косъмчета по листата и заради това е такава обемна, изглежда като памук. Тя е много благоприятна за бронхиални заболявания. Всички сте виждали едни мънички жълтички цвеченца с едни листенца в сиво и бяло. Това... За кашлица помага също. Да. Това е дивия лапът, за който споменах по-рано и който всички ние обичаме на пролет като сърмички, като супичка. Естествено, той може да се употребява и като чай, но хората повече го предпочитат за хапване, а корените му са много лечебни. Също са много витаминозни. Между другото, всички тези билки са много богати на минерали, витамин С. И, ние можем да ги съчетаваме в едно. Можем да ги съчетаваме, да. Има, разбира се, много специфични билки, които не се съчетават добре с други. Нали, това е нашия занаят, така да се каже, на хората, които се занимаваме с билки. Но като цяло по-популярните билки се съчетават добре. Естествено, добре е преди това да се прочете, да се запознае човек. Не е въпросът да употребяваме страшно много билки, по-скоро да се спрем на една, две, три, които са за нашия спектър проблеми и да бъдем постоянни в пиенето им. Това е най-важно. Това е важно. Това за мен е, как казахте, подбел. Подбел, примерно как да дозираме, ако лекуваме безкрайна кашлица. Да, пролетния сън. Две супени лъжици, развираш ги, чакаш 5 минути и пиеш. И така Две колко ступени пъти на ден? лъжици, 600 мл вода, пресежда се 3 пъти дневно или си носите в една бутилчица и периодично на глътчици пиете през целия ден. Но винаги, като си взимате билки, четете опътването, защото не всички билки се приготвят в тази пропорция. Има билки, които са в други пропорции и все пак... Благодарим ви много за този разговор. Наистина много полезни неща научихме. Коприва моя, остава си моя приятелка. Дано да ви е било полезно. О, да! Живи и здрави, бъдете. Понякога най-силните лекарства не се намират в аптеката, буквално растат под краката. Точно, пролета наистина е сезонът, в който природата ни дава шанс да се рестартираме. С шепа свежи билки, чист въздух и малко повече внимание към това, което ни заобикаля. Така че, ако тръгнете на разходка тези дни, оглеждайте се внимателно, може би пък точно до вас да расте следващата чаша здраве.